трябва да се покаем. Не само за злите дела и думи на лошите хора, но и за ужасяващото мълчание на добрите хора. Думи, казани от Мартин Лутер Кинг, младши. Но нека се запитаме, какво е по-страшно от мълчанието? Какво е по-страшно от злото? Мълчанието на онези, които могат да го спрат. Колко време трябва да измине, за да разчупим оковите на бездействието? Ако не сега, то кога? Вечно ли ще чакаме да се появи някой друг, който да поеме отговорността вместо нас? Ако не ние, то кой? В историята на човечеството настъпват моменти, когато обществата се изправят пред критични избори. Да говорят или да мълчат. Да действат или да останат безучастни. Когато избираме да не избираме, когато мълчим вместо да говорим, когато бездействаме вместо да действаме, ние не сме просто безпристрастни наблюдатели, а нещо далеч по-плашещо. Ние сме активни участници в поддържането на статуквото. Нека не забравяме думите на римската мъдрост. Quid taces constituere videtur. Който мълчи, изглежда, че се съгласява. В наши дни, макар и в условията на поне формална демокрация, ние всички сме преки свидетели на тежките съвременни прояви на гражданска апатия, гражданско равнодушие, абсолютна незаинтересованост за случващото се около нас. Спадаща избирателна активност, отчуждението, доброволното оттегляне от обществения диалог създават вакуум. Вакуум, който бързо се запълва от популизъм, цинизъм и дезинформация. По този начин нарушаваме обществения договор, който ни свързва. Руссо изрича думите: когато някой каже за делата на държавата, какво ме засягат те, то държавата може да се счита за загубена. Историята ни учи, че демокрацията не се разрушава внезапно. Тя се разпада постепенно по тежестта на безразличието. Истинският упадък не започва с първата неправда, а с първата тишина, която я приема. Мълчанието, представено понякога като въздържаност или неутралност, е често отказ от морална отговорност. Зад мълчанието в повечето случаи се крие бягство от ангажираност, страх или възможно най-лошото – примереност. Но помнете, всеки отказ да изразим позиция е отказ от свобода, отказ от нашите неотменими човешки права, отказ от бъдещата ни съдба. Една от най-ярките звезди в българския национален пантеон, Христо Ботев, отправя вик за събуждане, непоколебимо осъждайки пасивността. Бог да прости умрелите за тяхното скотско търпение, а на живите ум и разум да дава. А аз, тук и сега, отправям призив към вас. Нека ни позволяваме мълчанието ни да се превърне в съучастие в всеобхватната и все по-дълбока несправедливост. Нека повече да не мълчим. Благодаря за вниманието.